А всъщност отговорността на първата политическа сила и нейния лидер беше да видим има ли възможност в така тежка политическа криза да постъпи държавнически. За съжаление, според мен, на база на това, че повече от 2 часа и половина, почти 3 часова среща с първата политическа сила, стана ясно, че над 100% имаме покритие по най-важните приоритети в държавата и по политики и закони, които могат да се случват веднага. В крайна сметка, извода от експертизата на представителите на първата политическа сила фърля, как да кажа, погледите върху нейния лидер. Сянката, която е надвиснала на лидера над първата политическа сила, може би за пореден път скри желанието за експертиза на неговите представители и по-скоро предварителния извод и отговор от тяхна страна, какво е наумил техния лидер, какви сметки отзад си прави и така нататък, което на база на това, което всички видяхме в публичното пространство с втората политическа сила, за мен специално като гражданин хвърля много въпроси, тъй като един конкретен човек иска бързи избори в държавата. Той се казва Делян Пеевски. И на база на това, което наблюдаваме в публичното пространство, се задавам въпроса да не би да е прекалено голяма сянката на Делян Пеевски над лидера на първата политическа сила. Разбира се, това са отговори, които обществеността ще разбере съвсем скоро. И в крайна сметка, колко голям е този залог? Той касира ли страх и бягане от отговорност? Бойко Борисов имаше историческата възможност днес да се самоопредели. На чия страна застава? Над страната на човек, който тласка видимо държавата и има интерес от бързи избори? Или на страната на собствените си експерти, които видимо имаха желание да работят по конкретни теми? Разбира се, те не носят тази политическа отговорност обаче да взимат крайните решения. Крайното решение се оказа предизвестено и предварително взето и то ще носи тежки политически последствия, защото колегите от ГЕРБ постъпваха разумно и практично по време на тази среща, но крайното решение видимо е било взето, как да кажа, предварително. Така че от тук нататък в крайна сметка резултатът е следния. Постигна се, въпреки всичко като извод, една нормалност Народното събрание, която е заслужено, има такъв народ. Опит за държавническо поведение и визия пред страната, което със сигурност ще се оцени от българските граждани. Но се съмнявам българските граждани да простят личните партийни интереси на конкретни хора, поставили в блатото на задкулисието всъщност идеите за реформи. Тежка ще бъде политическата отговорност на Бойко Борисов, която пое днес, но в крайна сметка ще си носи пълните последствия.